Привет на всички! Аз съм Деси и добре дошли в моя канал. В днешното видео ще ви покажа 4 нови техники за фонове или по-точно морски фонове. Разбира се, можете да ги ползвате за всякакви тематики, но днешната тема на видеото е русалки. В момента ви показвам всички мои русалки, които имам. Това са дигитални печати. За съжаление не успях да отцветя всичките, но ще ви покажа 7 картички, които направих. Преди да преминем към самите техники за фонове, ще ви покажа двете техники, които използвах за отцветяване на русалките в това видео. Първата е с акварели. Първо винаги използвам акварелни листи за хартия. Те попиват водата много по-добре и са много по-подходящи за създаването на светлосенки и преливане на цветове. Когато искам да създам преливащи се нюанси или светлосенки, винаги започвам с малко по-светъл цвят, а самите светлосенки по краищата ги добавям с по-тъмен нюанс от същия цвят или малко по-контрастен. Дори може да използвате и черно, но трябва да сте много внимателни там. Втората техника, която използвах за отцветяването на русалки, а и за някои фонове във видеото, е с тези водни маркери. Те са доста ефтини в сравнение с професионалните, които може би сте виждали по други видеа. Това, което правя, е добавям жълто, зелено и розово, без изобщо да се опитвам да ги преливам с маркерите. Това се случи, когато добавих вода и ефектът беше вау за мен, защото това беше изобщо първият път, в който ползвах тези маркери. Да преминем вече към фоновете. Първият фон, който искам да ви покажа, е изключително лесен и има ефект на водовъртеж. Тук преливах съвсем грубо и без да се опитвам да отцветявам празните пространства, нюанси на синьо във формата на кръг. Беше като драсканица с боя, която после, когато добавих малко вода, се преля доста добре. За тази картичка използвах този печат на рибки, за да стане още по-ефектно и да изглежда, че рибките са в някакъв водовъртеж. За финал на картичката добавих точици и линии за блясък с бялата химикалка и русалката. За втората техника ще използвам рисувателна гума или един вид маскираща боя. За нея вече съм ви говорила в предишно видео, което ще споделя като линк. Интересното при нея е, че можете да нарисувате каквото и да е и след като нанесете боята отгоре и тя изсъхне, с помощта на тази по-твърда гумичка, която ще покажа във видеото, просто леко изтривате това, което сте нарисували с тази маскираща боя и то остава бяло. За моята картичка използвах рисувателна гума във формата на химикалка, която е малко по-трудна за нанасяне, отколкото с четка, както в предното видео, защото химикалката трябва да се разклати доста, за да може вече да пише добре. За фон номер 3 ще ви покажа комбинация от текстурна паста, акварели и шаблон. Това, което ще направя, е ще използвам първо текстурната паста, която е сребърна с брокатен ефект и върху нея ще сложа какъвто и да е цвят по избор. Така създавам блестящ собствен фон, който има цвят по желание, без да се налага да купувам различни цветове текстурни пасти. В случая нямах шпателка или по-скоро не успях да я намеря и затова използвах такава клечка за сладолед. Тези клечки си ги купих за друг проект, който ще ви покажа малко по-натам. Нещо много важно, когато използвате текстурна паста и шаблони, веднага мийте шаблона след използването на текстурната паста, защото много бързо засъхва и може да си съсипете шаблоните. А ето тук ви показвам и готовата картичка с блестящия син фон, който си направихме и тази прекрасна русалка. За четвъртият фон ще използвам шаблон, който ще си направя сама. Както виждате, от бял лист изрязах вълнообразни ленти хартия, като започнах да ги редувам и с помощта на мастила върху белия лист създадах вълни в различен цвят. Тук е важно да кажа, че шаблонът трябва да е с формичката нагоре, а това, което е отцветено, трябва да бъде под него. И разбира се, споделям и готовата картичка с този фон.
Последната техника е моя любима техника и затова и направих 2 картички с нея. Тя е доста лесна за изпълнение, като тук са ви необходими релефна папка и квадратна пила за ногти. След като минете хартията през релефът, със съвсем леки и кръгообразни движения минете през релефната хартия с пилата за ногти и ще видите как на тези места, където е релефно, боята се изтрива. Тази техника може да се използва с маркери, акварели, мастила, дори и с обикновени дизайнерски хартии. Мисля, че може да се получи същият избледнял ефект на релефните части. За финал споделям всичките 7 картички с русалки, които направих за това видео. Споделете в коментар коя картичка ви е харесала най-много и коя техника ви е допаднала най-много. Това е за сега от мен. Чао и до нови срещи!